аз на нормалка на League of Legends, ще да кажа на Minecraft. И аз много тихо постоянно си чувам гласа. Не знам за какво на клиповете. А другите ще чуват много ясно. Така са мастери. Той е картха. Беше станал някакъв бъг с лигата. Ако на вас ви стане и не може да си влезете в акаунта в LS, просто пробвайте пак. Все някога ще ви пусне. Аз така направих. Първо започних в началото, после стих как един мой приятел ми го беше казал. Абе, тръгваме ли? Следвай ма. Идвам. Така че всички сме българи, да знаете. Двама мисля, че нямаме 30 лева от нас. А какво ни да атакува изобщо? Едно щиче, където ни хабика с майка да скъснили. Арек, Сай и Аренето Шитак. What the fuck, чека? Пиши малко по-хубаво е тата. Аз след тук ще мина. Тъпия мастер тука. Бягай! Бягай, че с банана съм удря. Добре, явно се да си мисля, че връка лева. Още не си хаби маната! Не си я хабил, пуснах му една зараза, която има. Знам я, аз я ям. Всички я имам. Освен Рекса, защото той е джунгър. Джунглер, не знам за какво е джунглер. Рекса е да бъде топа май. Абе, тия идват! Абе, да не ти пукавате, да не скочи. Абе, как така? Абе, скочат ли на кола, ще ги пребием, бе, престани. Ама ние ги чакаме сега. Май ще трябва да... Аз от колата ли излязох? Да, все едно, те не могат да ни нападнат. И да ни скочат на кола, аз една първа и са размазани. О, могат. Да, само става магик, където се хабат кръв, май. Знаеш, че ти не си с много силен герой. Знам, че не съм. Аз дори не го знам. Трябваше да играеш някой силен. Чакай, не дай се приближава много. Само ги удариш става първо. Взимам му кръвта. Ама го помисли, да по-го таковаш на мене. Не го такова и на празно. Ама тя се зарежда много бързо. Какво като? Искам и само 20 мана. Двама топ. Хора! Аз не мога да играм. Макала, изкочи си звука, човек. Скри се в кулата и си изкочи звука. Това много гално ще чува на клипа, знаеш ли? Да, първа където пускам и се вика някакъв звук. Ганто, че от тях има... Къде се изключва? Къде ти пише sound, нали го виждаш? Да. Натискаш го. Чакай, че постоянно мога да се само музиката не съм изключил. Човек просто sound и всичките те ги натискаш и натискаш окей. Чакай, бе! Това ги забавяш. Той герой нещо преди много го исках. Така с мастери, това с толкова да се време да съм играл. Искаш ли да ги забавя ти с мастери нещо? Човек, аз ако се фидна ще успея да направя пента в тази игра, ама... Чакай, че те хора... Заради ми са! Клип, не се излагайте. Написах и хора, снимам клип, не се излагайте. Ало, миньоните ме гонят! Кула, трепи ги малко! Какво бе, човек, още ги бе? То спа. Аз спа. Боже, имам и третата вече. Абе, Каталина, по-ме вика, ще ме убие. Ще та рипна. Абе, каква е тази трета? Трета я включваш и ако са ти в кръга, не им хабиш кръв. Аз ще отида... Не, няма. Не, ако искаш ходи за айтами, бе, си възвърни кръвта. Не, аз ще отида след малко. Damage. Fucking noob. Сраха и fucking noob.
знае как. Къде ме изпрати? What the hell? Тя така, ако му удар, ще му спасява повече от... Абе, ние само тук ли се крием? Чакай бе, Рексай, нашия джунгъл сега ги издебна бе. Аре, атака бе. Атака бе, нашия Рексай джунгъл ги издебна сега. Айде, аз крия в храстите. Рексай ни е много от полза този джунгълен. Да си пусна ли? А какво е това, бе? Каква е тази дупка? А това не са на Рексай, на нашия джунглер дупките бе. А какъв това Рексай? Ето я. Як герой ли? Ми силен е много, ма е много скъп, а и не е много хубав герой по този. Виж как играш в него бе. Аз никога не съм играл с този герой. Не само веднъж на ботове бегинер. Аз винаги когато ще играя с някакъв нов герой го пръвна на ботове бегинер. Ти къде си бе? Ето ма бе. Мастеринг. Ето, Нещо, на джунгъл е яко. нещо ми забива, значи не клипа нещо се бива сега. Бягай, чекувата атакува тебе. Мале, не дамейч от тяко. Мале, чай, аз гледам колко дамейч изстане. Аз ще трябва да отида до това. Ходи. Ако имах мана и... При теб нали има много миньони? Споко е човек, аз ще ги размаша, те двамата са малко кръвое. Аз дойде Рекса и така ще ги изплуваме, защото аз нямам мана сега. Те двамата са по 5 лева от тем. Ето само ги дебне. Ги дебнем, то Рекса дойде ли и не ще ги направим. Ще ги разкъсаме. Но той па има адски яката логика. Той Рекса е нашата машина. Като си на джунгъл, Той на джунглер работата му е да дебне. аз при дупката се телепортвам. Да, сега бягай на кулата. Бягам. На нашата, не на тяхна. На тяхна. Сега хаба кръв на миньоните. Еми добре. Ма си би само от кулата, не дай мърдай оттам, док не дойда. Аз не мърдам, аз си познах третата. Ама има ли миньони на нашата кула? Изключи си я трябва да ти не хабиш на никой сега така кръв. Напротив, на миньоните хаба. Ама ти не хабиш дори и на нашите, те са извън кръгчето ти. Вижте ми стаковете на Девуер. На какво? Нищо. Само на кола ли трябва да стоим през цялото време? Да, чакай малко, че ма издебнаха тук войната. Антивирус, ма! Вирус! Фък! Ама! Браво е нашия... Бягай бе! Да ме убие! Тата мъж щях да утрепам. Какво да утрепеш, човек? 5 левел съм. И какво като си 5 левел, това не означава, че колата няма ти хаби кръв. Знам. Ми? Аз нищо не съм си взел, аз гледай какви тъпи неща съм си взел. Повече са баквай. Идем скачай на кола, човек. Ми как? Гледайте плейовете на Лебланс. Има някакъв меч за 360 и ми дава 10 атак дамейдж, ама не знам дали го взема. Не знам, нали, такъв, той итем ли ти предлагат? Този ли итем ти предлага да вземеш? То нищо друго нямам, само... Какво? Ма този итем ли ти предлага да вземеш? Не. Но ти ви там където ти предлагат итем. Ма ти си забрал как се играе лига просто. Ми забравил съм. Моля, миналия път забравих да снимам клип. Трябваше да го снимам това. Трябваше да видя дали точно снимам клип. Значи една Акали беше направила квадра кил. Скочиха ми 3 в 1. Акалията мънше и да направи пентакил. Аз я убих и направих трипъл кил, като ме напанаха 3 в 1. Аз ще ги изненадам също от джунглата. Искаш ли? Не.
Само ще убият така. И ще изхабят кръвта. Аз ако знаеш колко тяхни миньони има, то се гръмнеш. Аз вече отидох. Бегай там, просто. Тя пак какво прави там? Катарина също е тук. Дай да видим какво ще прави, бе. Тия са много тъпи. Кои? Мъга Сорака. Къде е Сорака? Айде. Битас! Мога да я забавя. О, Аджима! Аз е тук от кращата ще ги дебна. Айде! Да, забавам ли? О, имам вече и... А? не го използвай сега, ще кажа кога. Не я нападай, стой ще просто. Абе, не говоря на теб, what the fuck. На кой? На другия. Аз мисля, че той говори за нашия мастер, за мене де, че нещо съм бил тъп, то съм казал, че Рене, като говори за другия мастер. Човека бяга от храстите, че там сега ако видите, като сложите една четворка, че си там и ще омага, нали го слушаш тук, бе. Последната ми се заради. Последната я имам. Чай. Мога да изшибам 5 човека. Да, ако ми дойдат и петимата. Да, ама. Защото аз му гледах видеото. Какви атаки има. Удра петимата. Аз ще кажа кога. Ало? Да? Сега! На кой? На всички! Бързо! Изшиба ли я ута? Изшиба. Всички и двамата ги ударих. Стига, бе! Ой, как е? Какъв е този човек? Бах ти умряля дамейдж. Бъкнаха се. Какъв той дамаджа, бе? Чакай, че трябва да си взема нещо. Не е много пари. Имам телепорт на там. Телепорти са до кулата, по-хубаво. Маля, телия ни те... Напада тя! Споко, човек, не дей атакувай, просто би миньони. Его, Рексая и Катерината идват на хелп. Айде, искаш ли ти дам вирус, Какъв вирус е, човек? Дото! Това е Ignite. Това е Ignite. Не ми пука, взима ми кръв. Не е вирус. Айде, атака! Те ги изтрепах. Супер. Така, Като може да сменя формите. Кой? Тоя. Рексай? Да. Не, просто се мушка по земята и си дава кръв, докато се е така под земята. И така е по-бърз просто. По-лесно може да и бяга. Аре, бързо! Бързо атакувай кулата! Но не натам отивам. И веднага как видиш, че нямаме миньони на кулата, бягаш от кулата и идваш на нашата веднага. Да. Бягай! Имаме миньони. Ма какво Само като? дето ние дойдоха. Виж, че тая Лебланс дойде. Сега ще ни изпокърти там тая Лебланс. Силно ли? Не, изобщо виж колко дамейдж ми изхабих. Да направо ма Ти с мастър ли си? Аз в другата игра ще бъда с Шен. Ти имаш ли го купен? Да. Окей. Другата игра е на ботове, Защото аз с Шен съм най-добър. Защото с другите герои не съм добър. Трябваше да кажеш, че Шен си добър, бе. Не дай бягай, бе! Казах и не дай атакувай.
Няма как. Викни някой на хил. Тя ни нападат, тя скачат. Ренектона идва с полко, Ренектона идва, бягай! Бягай, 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 бягай! Последната ми се зареди. 2, 1. Последната ми се зареди. Как се накуп? Човек, казах ти, бе, баш си силните сте, бе! Айде, дойдеха, сега да ги изкъртим тук малко. Те тия са гаси гадните. Нападат ни като нищо. Гага! Айде, тръгвам. Колко са, бе? Какво е? Всички отиха на едно място. Давайте ни помагат, бе, какво? Ма на едно място. Там нас ни нападат най-силните. Ама... Какво като те дойдеха да ни помогнат, какво сега? Даже трябва... Вие май сте триски и не можете да фармите. Човек, аз съм... Катарина бутнаха кула. Супер! Аз съм 19 левел, бе. Ти си 19-ти? Да. Аз съм 10-ти. Аз много играх. И тримата идват. Тама ни имам последната. Не дей. По-хубаво бягай, че... Тя Катерината ги покърти. Катарина с един удар ги изтрепа всички. Знам, че е машина някаква, бе. Давай, изключвай си лута. Чакай. Давай, де. Аре, бе. Чакай, че ме изгони от скайпа. Къв скайп те гони, бе? Гони ме от скайпа и ще трябва да си затварям, защото иначе ще ме изгони направо. Чули? Да. Аз тук се скрия. Айде, аз ще извънна. Ок. Ало? Тук съм. Окей, дори не трябваше да ме извъннеш. Що? Защото да прекусна връзката и ти направо дойде на линия. Кажи на тия хора как смяташ. Не, покажи. Бягай! Какво правиш, човек? Лута! Какво като? Дойдоха ни на хелп. Знам. Забави се, ма! Видя ли как се измъкна от магийката си? Лута е върху тази, да го използвам ли? Не дай още. Трима са! Бягай! Умирам. Добре, че ми се зареди телепорта сега. Аз гледай какви изкапани неща съм си взел. Да, той е Рексая, не знам какво прави тук, май. Това е Attack Speed, Crystal Strike, Channel. За 1000 що го взех това? Нещо заедно. Мали сега така ще ме изкърти тази че. Леле, моля. Аз после с Шен ли да играм? Да. Кой ще играе? Мастер! Трипл кил. После и... Аз портвам. Направиха трипл кил. Изчакай, ма портвам се до дупката. Ти ли? Не, Рексая. 50 стака е добре. Аз нямам ни един кил. Покъл ти, аз имам 2 умирания. Аз имам 4. Да, но обаче сега гепнати си 5-2 и ще ни размаже просто. Сега гепнати... Айде, бягай, че аз направо сега ще ни Аз съм за нагоре. За нагоре. Искаш да ходиш при тая ли, бе? Не. За нагоре бягам. Айде. Чакам. Те всички идват там, Айде! Оната ме ще да ударам. Мастер! То
дет ходи под земята е як. Знам. Той е силен. Само, че трябва да го добър с него. А? Викам само, че трябва да си добър с него. Я Трябва да ти... си добър играч. Ако ние сме на вкула, ти се бакваш ли? Еми да, няма мана. Аз ще постам една царевица. Имаш ли порт? Една царевица. Портни са царевицата. Ще ти остава една царевица. Портни са до царевицата, ни са базикам. Човек! Ау! Ау, двама ми идват! Бягай! Бягай! Абе, един ме удря, май бе мамата! Аре, Ката! Аре! Катарина, ма! Ката, докато усети... Маля, Катерина, така квадра може да направи. Тащи просто без коментар. Да си бех пуснал улто. Чай. Маля, гледай! Квадра кил! Пента! Плиз! Плиз за клипа! Бързо! Пента! Аре, пента! Пентакил! И се отказаха! Браво, мале! Как направо ги разкърчи, човек! Що се отказаха? Отказаха